А сега продължаваме с тема в студиото ни. Разговора ни днес ще бъде посветен от една страна на Шенгенското пространство и пътя на България до него. От друга страна, разбира се, отново на икономическите показатели на страната ни. В студиото при мен е доцент доктор Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българска стопанска камара и преподавател в Университета по национално и световно стопанство. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте. Ако влезем в контекста на предишното ни видео, какво смятате вие по отношение на икономически растеж без кризи, без инфлация? Разбира се, че е възможен, но това изисква много висока експертиза на регулаторите, т.е. говорим Министерството на финансите, БНБ, Министерството на икономиката, която към момента, за съжаление, не се наблюдава. Това, което според мен липсва и напълно подкрепям думите на професора, че такъв растеж е възможен, още веднъж да подчертая. И поздравление и за Висшето училище по застраховане и финанси, което кани международно признати лектори. Кои са слабите места при нас? Първо, иновациите и частните инвестиции. Изключително слаби места. Не се обръща внимание на това, особено в период на дигитална трансформация, иновациите са пренебрегнати в голяма степен. Тук за сравнение, България 2021 има около 60 патента, 2022 около 80 патента, докато Франция има 900, Германия 1200 годишно в този период. На второ място, три неща бих подчертал, на второ място бизнес среда. Тук е много тежка бизнес среда. България е много критикувана и това има връзка и с другия въпрос за Шенген. Върховенство на закона и ефективност на правителството, ефективност и качество на регулациите. Да, в последно време малко подобрява класирането си, но недостатъчно, т.е. бизнес средата е много тежка и в крайна сметка фискална политика, която тук се разбира единствено като ниски номинални данъчни ставки, а не ефективен данък, което е голяма грешка. Веднага ще ви дам един пример. Тук, например, в Естония номиналният данък корпоративен е 20%, но ефективният данък е 10,2%. В България номиналният корпоративен данък е 10%, ефективният данък е 9%. Разликата ни е само 1%. Ние размахваме, че имаме 10% по-нисък номинален корпоративен данък от Естония, но всъщност ефективният е само 1%, измерен спрямо способност за намаляване на данъчна основа, възможност за ускорение, амортизация и така нататък. Къде е тук проблема? При равни данъчни ставки инвеститорите гледат останалите неща, като бизнес среда. Изключително по-добра бизнес среда в Естония с електронни публични услуги и дигитално правителство, много по-високо върховенство на закона. Естония е на първо място и по тестовите PISA, т.е. високо образована активна работна сила. Всичките тези неща в България не се виждат от регулаторите, Министерството на финансите и други. Ще засегнем особено за завършвайки това е формулата да имаме икономически растеж без кризи. Тези неща, които ги подчертах, например, ако те влязат като акцент на икономическата политика, ние наистина ще постигнем висок икономически растеж без кризи. На този фон от НСИ имаме много актуални данни, свързани с брутния вътрешен продукт. Икономиката леко забавя темповете на растеж. Говорим за третото тримесечие. Но пък увеличение 1,8 на годишна база. Какво показват тези данни? Това са сезонно изгладените данни на НСИ. Реално на годишна база увеличението е само с 0,1%, т.е. до момента, до второ тримесечие беше 1,7, сега 1,8. Горе-долу прогнозиран растеж, няма изненада. Това, което показват тези данни, е, че локомотива на икономиката няма горило, т.е. ние хвърляме горилото в социални политики, което не е лошо, но когато го правиш без да обръщаш внимание на икономическия растеж, ти няма как да правиш конвергентен растеж.
реално на нас за конвергентен растеж поред Световна банка и меморандума, който България подписа декември 2022, ни трябва поне 4% на година. С 1,8 ние няма да постигнем бърза конвергенция. Говорим в обозримо бъдеще, следващите 15 години са обозримо бъдеще. Това показва тези данни. Там има и други интересни неща. Например, сектора на земеделието намалява обема си в брутния вътрешен продукт. Сектора на услугите увеличава обема си, но тук е важно точно в кои категории, дали са тези с висока добавена стойност или пък са отрасти, които са тип монополни, като доставка на електричество и така нататък. Като цяло, аз се запознах с данните от НЕС и бих казал, че в тях няма нищо изненадващо. Инерционно развитие на икономиката, което е прогнозирано, което не създава рискове, но и не създава и възможности, така да го кажем, напълно инерционно развитие. И то, за съжаление, поставя обаче една питанка пред бюджета следващата година, защото ако приемем, че приходите в него са изчислени реалистично, то те са изчислени спрямо заложен ръст на икономиката от 3,2%. Но гледайки как се развива икономиката и забавяйки темпото си сега, ако не се реализира този ръст следващата година от 3,2%, бюджет 2024 може да се окаже рисков за приемането ни в еврозоната. Което пък е една от целите следващата година. Така че тези данни на НЕСИ просто ни карат да се замислим сега при разговорите за бюджет 2024, който, нали, задава някои въпросителни. Както казах, може би е добре изчислен като приходи, но само при растеж от 3,2%, дали ще имаме тези 3,2% наистина, защото вътре почти няма буфери. Да. Очакваме всъщност следващата седмица да влезе в парламентарна зала. Ще видим как ще минат разговорите по този въпрос. Нека се обърнем сега и към темата за Шенген. Сега виждаме една заявка от страна на Европейската комисия. Все пак целта България и Румъния да влязат в пространството до края на годината, да остане на дневен ред. Възможно ли е това нещо? Ние бяхме свидетели на демонстрации всъщност преди няколко дни по повод против ветото, разбира се, на Австрия и Нидерландия. Възможно ли е да се постигне тази цел? Ами, нека първо да кажем кои са силите, които мотивират Европейската комисия наистина да го желае. Те са наистина по-високата интеграция на България и Румъния в рамките на Европейския съюз, което би окуражило и кандидатите за членство в Европейския съюз, които по някакъв начин във връзка с войната в Украина в някаква степен почват да се демотивират заради, как да кажа, забавянето там и липсата на особен прогрес. На следващото място големи търговски структури от Европейски съюз и от Австрия и Нидерландия също търпат загуби от това, че България не е в Шенген. И те също имат голямо желание България и Румъния да е в Шенген. България и Румъния от 10 години са изпълнили техническите критерии. Това е ясно за всички. Говорим техническите критерии, номинално те са ги изпълнили от доста време. Къде пък са рисковите и колебанията? На първо място, Шенген позволява държавите едностранно при кризисни обстоятелства да въведат граничен контрол. От началото на годината за първите 9 месеца имаме приблизително 230-250 хиляди незаконни преминавания на границата емигранти, което е така доста високо число спрямо и предходни години, което показва по някакъв начин на държавите, които са вътре в Шенген, че самата система се нуждае от реформа. И те казват, нека да спрем приемането на нови членове, без значение те дали са изпълнили техническите критерии или не, докато ни реформираме структурата, така че вече те, когато се появат, да имат готовност и да се синхронизират. Това от една страна е така. Тоест причините тук не се дължат на България и Румъния, от една страна. От друга страна, България все още слабо се представя, това са критики на Нидерландия най-вече, по отношение на корупция и върховенство на закона. В част от класациите България, да, леко се изкачва, да кажем, от 27-о на 24-то място в ЕС.
което не е ясно дали е сериозно изкачване. В други класации, като тази на Световна банка, тя се стои на едно място по отношение на върховенство на закона и корупция. И в този смисъл това дава повод на критиците на приемането на България в Шенген да възразят срещу това. Но въпреки всичко, България и Румъния са членки от 15 години в ЕС. Те вече заслужават да влязат в неговата сърцевина. Но пък именно и тези резултати, за които казвате, събуждат колебанията дали България и Румъния да бъдат разделени по повод членството в Шенген или двете балкански държави да влязат едновременно в шенгенското пространство. Нещо, което и Европейската комисия твърди, че трябва да се случи по този начин. От една страна, Румъния по-напред. Ние трябва да сме реалисти и за да си напишем домашното, т.е. и да наваксаме, трябва да говорим истината. Да. От друга страна, обаче, чисто геополитически и геостратегически ще бъде лош сигнал, ако държавите бъдат разделени, още веднъж казвам, към кандидатските за членство. Защото те се надяват, ако полагат усилия, това да бъде оценено. Така че по-скоро България ще остане заедно с Румъния, тъй като са двете държави, нали, към момента на дневен ред са разговорите. И в голяма степен България започва да наваксва. Ето, тези процеси следят внимателно от органите на Европейския съюз сега за промяна в Конституцията по отношение на съдебната система. България показва сериозно усилие, както и други усилия за промяна в други регулатори, които влияят на състоянието на корупция. Така че това усилие не е незабелязано и то тежи от тази гледна точка България все пак да ни бъде разделена от Румъния. И ако това усилие продължи и България все пак завърши реформата в Конституцията позитивно или даде знак, че желая да го направи, защото това трябва да се случи сега, както всички знаем, на дневен ред и в парламента. Мисля, че България няма да бъде разделена от Румъния. Как стои въпроса с така един вариант, който чуваме като добър за Румъния по етапно навлизане в шенгенското пространство? Как седи тази идея за България? България винаги изразява несъгласие към такава процедура, но пък към момента това е някакъв компромис, защото с такъв вариант според мен бих се съгласили и критиците. Говорим за Австрия и Нидерландия. Германия е един бивш критик, който спря да бъде критик, но там все още има части от политическата класа, които също следят така зорко и България и Румъния. Това би бил един компромис, който лично според мен не е лош от тази гледна точка, че България, стоейки в въздушния контрол, ще покаже наистина, че си изпълнява задълженията адекватно и в последствие това ще бъде много силен аргумент да бъде пълноценен член, да бъде пълноправно приета. Така че аз това го виждам и като още един компромис, т.е. както сме коментирали и в други наши срещи, членството на България в еврозоната по принцип изисква до някъде, макар и неформално, в някаква степен членство и в Шенген. И то от тази гледна точка, че това дава спокойствие на банковите регулатори и на банките в другите държави членки, че в България върховенството на закона все пак е на ниво. Защото ако си член на Шенген, това означава, че ти покриваш критериите за върховенството на закона, което е още един допълнителен, макар и неофициален мотив да бъдеш прият за член на еврозоната. Така че това е нещо позитивно. Съвсем накратко, Нидерландия е един от големите критици за членството на България в шенгенското пространство. Сега в самата държава бяхме свидетели на избори. Скоро най-вероятно страната ще бъде с министър-председател Хеърт Вилдерс. Той, как мислите, ще наклони везните в това отношение? До сега виждахме една доста сериозна позиция от страна на Марк Рюте. Ами, мисля, че вътрешните избори по някакъв начин биха тежали само ако имат адекватно отражение върху европейските избори. Тоест, говорим следващата година в началото на очакват избори за Европейски парламент и ако там така наречените десни или по-десни или крайно десни ни наделеят, това няма да има чак такова значение, защото все пак държавите членки
са повлияни от политиката на Европейския съюз. Така че по-скоро България и Румъния остават заложник на, за мен лично, на тенденциите, които са свързани с изборите за Европейски парламент, и това не би било опасно, т.е. ситуацията в Нидерландия, ако там няма такъв превес на крайно десните. Всъщност предстои да видим как ще се развие ситуацията. Ще успеем ли да изпълним целта, която си поставя Европейската комисия? Ключов въпрос е това. Не веднъж сме го коментирали в студиото ни. Много благодаря за вашия коментар и за днешното ви участие.